Турците застроили бая от хребета, бели къщички. Ние се отправяме този път към гръцки бряг, остров Кос. Тръгнал Кос гол и бос. Преди малко назад мина каргото на Nel Lions. Да видим къде можем да пристанем. На някой общински пристан с нашия крузер. Нощта не беше от най-леките, но затова пък денят е превъзходен.